Обратно сме тук. И да записвам пак. Само да видя нещо. Добре. И да. Сега тук стигна до едно колори. Имах тайна база. Нямаш да показвам. Ако си имате на колори, как да се изкача? Браво, бе! Страда грифа или просто ще напиша спон. И да, това ще е 2 епизода. Тук имам full дъма tools и почти full дъма armor. Без панталонки там. Да. Тук има шопче на Kylok. Тук е инферно някакъв шоп. Тук се продават. И като отидете направо на там от спауна, тук виждате моя чест. Него няма нищо. Има предвид. Това е на приятеля ми, който живее с мен, Minecraft Minor. Има честове, тези пичови също се опитват. И тук е един друг приятел, който не живее с мен, но ми е приятел, Giant Robot Boy и Sunny 2005. Те също са приятели. 14 са добре. Да, тук има един бикън. Също отидем към него. Де е пъпса, добре. След тук ще почне да лаги. Той дава speed, strength, би трябвало ще... Преди даваше jump boost, ама не знам какво стана. Си за динката. Спокойно. Тук. Опа. Това трябва да е правилно от админ. Да, внимайте да не сбъркат и пътеката, че може да изберете грешната. И така като паднем, идваме тук, Wither Boss. И ферм се опитва да ги отваря, но не може, защото това е правилно от админ. И дори не може да се грипа, дори не съм пробвал, но мисля така, защото не може да се отваря. Така както казах, аз съм юзер. Пише се ли готин. И BG също е, но той сигурно не е реал. Гоши, той също ми е приятел. И Никито. Съжалявам. Ако не съм показал нещо, съжалявам пак. Ако казах. Извинете. Просто е... Колко да е часа? Колко беше? Няма да видя. Сега е 9:30 вечерта. Ще ви кажа коя дата. На 20. Така. И мисля, че е днес. Господин Сметана има... спок рожден ден. Има изпити. Аз съм фен, така да се каже. Аз не че някой не съм фен, но все пак има някои известни геймери, които следя.
Сега няма да правя реклами. Просто съм изморен. Значи... Друго да кажа, аз не знам. Скоро ще справя фен скайп, сигурно на 21 вече съм качил клипа или по-рано. Не, може и не иска да се направя фен скайп. Да кача на 21 клипа. И този клип да покача на 21, защото имам днеска малко работа. И на 22 също няма да мога да качвам. И на 21 ако кача. На 22 няма да мога. Съответно. С Даниел, откъде ли има това? Да, стават ни 3 бронки до дома си. Тук само за Мега. Нека го покажа него. Само да видя колко минути сте на клипа. 6 минути. Добре. Ще да покажа на Creative. Той е Jack 01, той е Мега. Тоже искам да покажа, съжалявам. Учитвам. Но това е. Какво пише? Да. Това е яко. Меч, да, аз мога да го направя. Legs нещи. Mundial Hara. Това са написи. Прокер Шопа. Сопа, нещо такова. Хип-хоп плеери. Хипко плеери. До Ерик. Това съм го виждал в сервера на игра България. Това пак какво е? Пълна простотия на Макс сигурно. Колко време си играе този да го прави пак. Някой му го игри по вижте. Задика с него я сложим в това. Той вече със сигурност не играе в сервера. Да, можех. Места. Брей, тук вали. Брей. Тук грифам цялото. Да, намерих бък, който сега да му кажа, че го прави. Сега опра. Или просто така трябва да е. Не знам. И да, мисля да приключвам клипа. Надявам се да ви харесва. Това е втора част в Minecraft България. Може да се абонирате за мен. Аз бях Дракон 376. И бяхте моите дракони. Може да се абонирате и за Little Dark Crew. И за Mr. Zero от Gameplay GuysT. Видим нещо такова. Сега ще видя. Ако съм бъркал името. Gameplay GuysT. Точно така. Това е пич. Може да го намерите в моите сабскрайбъри. Може да се абонирате и за другите им сабскрайбъри. Сега няма да споменавам имена. Но те понеже ги познавам. Little Dark Crew също е пич. И да, стига съм говорил. Сега да видя колко минути сте на клипа. 9 минути и 16 секунди. Надявам се да ви хареса клипа. Да ще кача и първа част. Бях Дракон 376, както още един път казах. И до виждане. До